Здравейте! По молба на а, един човек пускам. То даже не един, те ми писаха доста хора. И в YouTube също, където канала е идентичен. Но там е по-структуриран, защото може да видите всичките видеа подред от самото начало, като цял курс. А в TikTok няма такова да можеш да видиш целият плейлист. Поне аз не знам, не съм запознат с TikTok. Ако може, пак ще е добре. А така, писаха ми дали може SPD да се направи видео как е свързано в TT система с локален заземител. Ето тук виждате, имаме локален заземител. Като казвам предварително, че наличието на локален заземител не е същото, като имате мълния защита. Тук си имаме просто локален собствен кол забит в земята. Нямаме мълния защита. Защо? Защото когато имаш мълния защита, слага се тип 2, а когато имаш мълния защита, ще се слага SPD тип 1 и след него се слага тип 2. А когато имаш само собствен заземител без мълния защита, слага се тип 2. И така да проследим. Имаме главен двуполюсен, имаме SPD или аресторна защита, също по друг начин. Имаме реле за напрежение, главно ДТЗ, ето го, т.е. селективно 100 мА токна отечка. Селективно означава, че е с закъснение по време около 5 секунди. Защо? Защото в ТТ единствената ви защита е ваша лична. Това е този кол. И ако има някакъв пробив, нещо стане много сухо, няма дъждове и така нататък, ако се повиши съпротивлението на заземителя, възможно е да нямате защита. Затова вашата защита е във вашите ръце. Слага се по ръководството на Schneider Electric. Тук нищо, че апаратите са на АББ. Задължително препоръчително, така да се каже, да имаш няколко ДТЗ-та. И едно от условията е да имаш главно ДТЗ селективно. И после каскадно вече се свързваш другите групи ДТЗ с прекъсвачи. Ето да речем, аз съм направил една група ДТЗ и 3 прекъсвача и може да се продължи също ДТЗ прекъсвач и така нататък. Тук виждате, че е разделено, фактически може да разделим таблото на две части. Ето тук до нашето селективно ДТЗ е една част на таблото, а след това е друга част на таблото. Сега ще видите за какво става въпрос. Имаме главна нулева шина, имаме спомагателна нулева шина. Това вече е за всяко ДТЗ, трябва да имаш шина отделна, където токовите кръгове ще се вържат към нея. Сега ще стане по-ясно. И да започваме. Трябва да свържем ето нашия двуполюсен прекъсвач с реле за напрежение, като успоредно го свързваме с нашото SPD. Ето. То се свързва успоредно. Фазата, нулата и PE проводника към нашата заземителна шина. Тук отбелязвам, че кабела, който е, трябва да е 6 квадрата. Минимум. И възможно да е най-късо разстоянието. Затова, когато се проектирате таблото, ето този проводник трябва да е най-къс. Естествено, трябва да е някъде наблизо до тази шина, до пеешината. Да не е тук пеешината, да може да карате проводника на друго място. Защо? Защото всеки допълнителен сантиметър създава допълнително напрежение при удар от мълния, ако имате. Затова тези кабели трябва да са възможно най-къси. Кои кабели? Ето тези, които излизат и влизат в SPD-то и тези, които излизат, и се свързват с пеешината. Трябва да бъдат по-малко от 50 см общо, като метраж. Това е много важно. И така продължаваме по-нататък. От релето за напрежение излиза и влиза в нашето селективно ДТЗ. Вижте, до сега не сме закачили нищо за нулевата шина. Виждате главната
Всичко е, затова казвам, че е разделено на две. Вече след селективното ДТЗ то се закача за главната нулева шина и от него вече върви, все едно, че имаме вече двупроводен вод. А от това ДТЗ, селективно, когато излезе, тук вече може да разклоните с клема фазата, която да храни едното ДТЗ, друго ДТЗ, трето ДТЗ и така нататък. Или комбинирано ДТЗ. Това е точката на разделяне фактически. От селективното ДТЗ разклоняваме нулата през нулевата шина и ако имате още една клема, която да разклони фазата към различните ДТЗ-та, ще е добре. Да не правите шлейф, нали? От тук влиза в другото ДТЗ. Ето продължаваме. Ето така. Виждате, вече самите локални ДТЗ-та, които стоят каскадно след главното селективно, те вече се захранват от самата нулева шина. Тази главната, която е. Ако имаме друго ДТЗ тук, то пак ще бъде от тук взета неутралата. А фазата, за него ще бъде взета или от тук, или трябва да имате някакъв клеморед, който да разделяте фазата. Затова казвам, че тук все едно, че имаме една линия, която разделя тая част на таблото от тази част на таблото. И продължаваме. Ето захранваме нашите автоматични прекъсвачи. И тази нулева или неутрална шина, тя е локална за тези три токови кръга. Ако имате още една такава група, ще е свързана по същия начин. Ето както тук неутралата с него, фазата ще бъде взета от тук, но не може тук да мушкаме, нали, повече от два кабела, както и тук. Така че, ако имате 3 и 4 ДТЗ-та комбинирано, добре е да имате или клеморед разделен, или да направите двуполюсни шини някакви. Да помислите по този въпрос, защото може да сложите 3 ДТЗ-та заедно и да ги захраните с гребен отгоре, двуполюсен. Просто сега показвам каква е логиката на връзката, а самото изпълнение може да е по различни начини направено. Зависи какво имате в наличие. Така, какво казахме, ето тази неутрална шина за нашето конкретно ДТЗ. Така, ето това е тип 2. Нашия каторен отводител или SPD, или аресторна защита, както искате, едно и също е. Тип 2, пак повтарям, когато нямате мълния защита. Ако имате мълния защита, трябва да имате още едно, което е тип 1. Така, но те се слагат по различен начин и не се слагат заедно едно след друго. Така. Ето това е селективно написано. 100 мА. Тук има токна отечка, пише S. Сега ще го увелича. Ето виждате, 100 мА тип S. Селективно. Има време закъснение. Защо е това време закъснение? Дава възможност да сработят някои от каскадните конкретни ДТЗ-та, а не да изключи цялата къща. Затова е селективно, е не 300 мА, 100 мА е достатъчно. Така, ами, мисля, че това е. Няма друго. След обяд сигурно ще пусна видео, когато пак ви имате трипроводна, фактически PE шините за заземителните, т.е. PE кабелите за заземителните, от уредите се свързват, нали, на тази шина. Значи, всичко минава през ДТЗ. Ето тази нулева шина главна, тя ще захранва отделните ДТЗ-та. Тук вече в ТТ нямаме толкова кръг, просто да стои самостоятелно, да речем за осветление взимате, слагате, той да не мине през ДТЗ и да го закачите тук. Нали, не става. Нали, може да стане, защото ние имаме селективно, нали, ДТЗ. Но то вече няма да нас запази, защото е 100 мА. Човекът, нали, предпазване на човека е до 30 мА. Ако имате бойлер и слагате комбинирано ДТЗ, трябва да е 10 мА, защото там нагревателя контактува с вода и там риска е по-голям.
Затова търсете такива, когато е комбиниран, да е с ток на отечка 10 мА. Ето това е. В ТТ защитата е в нашите ръце, затова там са не препоръчителни, а задължителни ДТЗ-та. И каскадното свързване се препоръчва от Schneider Electric. Даже мисля, че на АББ, ма не съм я чул, защото е на английски. А пък на Schneider Electric е на български. И аз съм от старото поколение, английския не ми е роден език, така да се каже. Не съм го учил в училище. Ами това е, гледайте, след обяд ще пусна трипроводен вод, пак с SPD, когато ние нямаме вече ето този локален заземител, но имаме TNCS система. Как се свързва? Благодаря и следвайте ме.